На 14 октомври 2025 година в прекрасния хотелски комплекс Енсана Аквахаус край Варна се събраха водещи бизнес лидери, инвеститори, представители на държавни и местни институции, както и академичната общност. Това беше регионалната бизнес конференция на Лидер БГ, важна платформа за стратегическо икономическо развитие и изграждане на дългосрочни партньорства. Конференцията се провежда под патронажа на професор Андриана Андреева, областен управител на Варна, и има за цел да насърчи интеграцията между бизнеса, научните среди и институциите, както и да очертае нови възможности за инвестиции в региона. Програмата бе богата и амбициозна. Първата част беше посветена на инвестиционния потенциал на Варненска област, с участието на експерти от национални и регионални институции, както и представители на общини от региона. След това последва панелът «Нови възможности за растеж», в който водещи компании от енергетиката, финансите, технологиите и индустрията представиха своите иновативни решения, подходи и визии за бъдещото развитие на региона. Една от ключовите части на конференцията беше нетуъркинг зоната и бизнес изложението, където участниците имаха възможност да обменят идеи, да създадат нови контакти и да изградят устойчиви партньорства. Изложителите демонстрираха модерни технологични, енергийни и индустриални решения, които показват посоката към дигитализация, автоматизация и зелена трансформация. Гласът на индустрията, медиен партньор на Лидер БГ, присъства, за да улови духа на това сътрудничество. Как бизнесът, университетите и институциите работят рамо до рамо за обща цел. Тази конференция не беше просто форум, беше движение. Движение за иновации, за инвестиции, за устойчиво развитие, което ще определя икономическото бъдеще на Варненския регион.